И здравейте YouTube, днеска ще снимам в един много готин сървър. В момента тук ще бием чудовища, нали? Имам много XP, не искам да скачам долу, няма как да дойда после горе. Освен с ендърпелите, обаче не ми се рискува. Да, може и да оцеляваме, вече ние, нали, си имаме къща. Да, Killer Bees, дончета бъра, казах и на YouTube. Тоест вие. Има някакъв админ там. Някакъв радио. Ето го. Не знам какво да кажа, освен ако искате да оцелявам някакво такова. Това е, нали, само нещо като проба. Дали искате да оцелявам с вас. Всъщност да, или в самостоятелно, или в мултиплеер да играя с някакви приятели, ако искате да, защото мога да играя. Първо ще играем с приятели в мултиплеер и след това след това може и да играя самостоятелно. Не се знае. Аре, скочим долу. Чакай. Не знам как да го кръстя холма. Само 3 холма ли бе? Горе. Да, холмен горе. Само някакви типи холмета. Сега ще ви покажа няколко от холметата ми. Ето, това е едното ми холм. Това е в края. The End се нарича, нали, на английски. Омага! Сега един някакъв... Да, сега те много са тъпи и сам такова, искат да ме килнат. Бързо ходим сламът. Ето тук да дойда в водичката. И тук, когато напиша бак, се върна тук. Да, това беше само проба и няма да снимам клипове. Това е някакво, нали, чакай. Home какво? Хомен. Да, това ми е другия home. Аз съм го кръстил някакви бла. Да, аз съм взел блонята всъщност. Да, си оставя, защото неят пати искат да ме килнат. Да, сега може даже да ви кажа чао. Защото, нали, не снимам наистина така истински клип. Някой ми гепа от няколко от темите, знам как се казва той. Не! Добре, те искат да ме килнат.
също. Много се тъпи. Баси идиотки. Не имам тук да ския. Ще си оставим да ския. Аз ще влизам с друго име, защото едни тапаци тук искат да ме килнат. Тук някакво аз съм справил някакъв тип слам. О да, с това най-много се гордея.